Добър ден, уважаеми зрители! На вниманието на приятелите на музиката и танца, на хармонията и красотата. В следващите 60 минути ви предлагаме репортаж от първия международен турнир по спортни танци Златни пясъци 95. От 15 до 17 август общо 20 двойки от 10 страни, включително домакините от България, бяха привлечени от екзотиката на българското Черноморие и предизвикателството на новото. За по-малко от 2 месеца виновниците за това събитие Златни пясъци ЕАД и Народно читалище Христо Ботев Варна със съдействието на Българска федерация по спортни танци община Варна успяха да реализират начинанието, изискващо поне половин година време за организация. Да включим в международния календар още един конкурс, който надяваме се ще има бъдеще, беше целта, а дали опитът е успешен, ще разберем накрая. В момента дефилират участниците в конкурсната програма по латиноамерикански танци, а господин Илко Запрянов, генерален директор на Златни пясъци ЕАД от името на домакините, официално ще открие първия международен конкурс Златни пясъци 95. Надявам се, че всяка година по това време ще се срещаме с младостта и красотата на това место. Обявявам първият международен конкурс за спортни танци за открит. Желаем всички. В рамките на този един час ще наблюдаваме най-интересното от конкурсната програма при латиноамериканските и стандартните танци. И така, четвъртфинали на латиноамериканските танци самба. 9 двойки от България, 2 от Германия, 2 от Молдова, по една от Румъния, Украйна, Русия, Австрия, Холандия, Уелс и Англия се състезаваха в латиноамериканската програма. Постарахме се в един динамичен видеоколаж да ви покажем не само фаворитите, но и тези, които не преминаха бариерата на четвъртфинала. В четвъртфинала и полуфинала оценяването се извършва тайно от журито, а на финала вече става с явно журиране. На вашите екрани двойка с номер 19 Пламен Данилов и Франциска Йорданова от клуб по спортни танци Варна. Това вече е втората серия, четвъртфинал самба отново. С номер 2 двойката от Уелс Гарет Тафлин, Лиса Хамон. И една българска двойка с номер 16 Цветомир Панчев, Теодора Цветкова от Русе. С номер 12 Кристиан Прайс и Катрин Румес от Германия. Отново самба, последната трета група в четвъртфинала. С номер 4 Клаус и Елизабет Андекслингер от Австрия. Seen a lot of girls since then.
С номер 10 наблюдаваме Герман Муштук, Наталия Горшкова от Молдова. Вече сме в ритъма на ча-ча-ча. Отново двойката от Уелс. С номер 20 Петър Дончев и Радостина Герова. С номер 7 Сергей Милицин и Виктория Фадина от Украйна. Това вече е румба. Отново румба. След четвъртфинала отпаднаха двойките номер 16, 17 и 18 от България. Номер 16 Светомир Панчев, Теодора Цветкова, Русе. Номер 17 Иван Лучев, Нонка Бонева от Карлово. И 18 номер Петър Милчев, Анна Балабанова от Пазарджик. Не влезе в полуфинала и двойка номер 8 от Румъния Петре Михай и Страте Мелне. Както и германската двойка с номер 11 Филип Глезер, Анита Шустер. Познахте, че това вече е Пасо Добле. С номер 3 наблюдаваме Паскал Маасен, Саския Хуберс от Холандия. Номер 13 са шампионите на България Андрей Тодоров, Добрина Паричкова от Бургас. Тази симпатична дама е Олга Фоломейкина от Молдова. Нейният партньор е Гор Алабашкин, а те са в ритъма на джайв. Все още наблюдаваме танците от четвъртфиналите на стандартната, на латиноамериканската програма.
Вече останаха само двойките полуфиналисти, които танцуват ча-ча-ча. В полуфинала на латиноамериканските танци попаднаха 4 варненски двойки с номер 21. Виждате Илиян Дончев, Цветелина Герова, които се състезават за клуба по спортни танци във Варна. Това вече е румба. Виждате Франциска Йорданова, която е само на 15 години и също е от Варна. Двойката с номер 19. Партньорът ти е на 22, Пламен Данилов. С номер 14 Лъчезар Тодоров и Илияна Илиева в клуб Брилянт София. Последният танц от полуфиналите Пасо Добле. Виждате шампионите на България с номер 13 Андрей Тодоров, Добрина Паричкова от Бургас. Преди финалния тур, 3 от двойките, получили еднакъв брой точки при тайното журиране, трябваше да се състезават помежду си в междинен кръг за място в финала. С номер 19 Пламен Данилов, Франциска Йорданова, с номер 10 Герман Муштук, Наталия Горшкова от Молдова и с номер 2 Гарет Таплин, Лиса Хамонт от Уелс. И така до финала бе допусната двойката от Молдова с номер 10. Тя заедно с двойките номер 1, 3, 7, 9 и 13 ще се състезават в финалния тур. С номер 1 Джеймс Прутън, Корали Фолс от Англия. Номер 3 Паскал Масен, Саския Хубърс от Холандия. С номер 7 Сергей Милицин, Виктория Фадина от Украина. С номер 9 Егора Бащик, Олга Помомейкина от Молдова. С номер 10 Герман Муштук, Наталия Горшкова също от Молдова и с номер 13 Андрей Тодоров, Добрина Паричкова от Бургас. Двойките са в ритъма на самба.
you doing, baby? В финала журирането става явно. Направи впечатление разногласието между съдиите. Всяка една двойка имаше оценки между първо и пето място. Това вече е румба. Това вече е Пасо Добле. Джеймс Прутън от Англия в двойка номер 1 е само на 17 години, а тя на 15. Победители са в открития шампионат на Уелс по латиноамерикански танци. С номер 7 Сергей Милитин, Виктория Фадина са шампиони на Украина по латиноамерикански танци. Единайсти са в Световната купа по 10-те танца. Финал на Пасо Добле. Остана последният от латиноамериканските танци – джайв. Отново видяхме в началото симпатичната молдовка Олга Фоломейкина. Която заедно с партньора си Егор Абашкин е полуфиналист на открития шампионат на Германия за юниори, победители в открития шампионат на Русия за миналата година. С
С номер 3 Паскал Маасен Саския Хубърс от Холандия. Той е на 20, а тя на 19. Сами виждате, уважаеми зрители, оценките са от първо до пето място, но така или иначе бяха определени победителите. В момента виждаме двойката с номер 10, заела 6-то място Герман Муштук Наталия Горшкова от Молдова. Пети се класираха двойката с номер 9, Егора Башкин Олга Фулметина също от Молдова. Четвърти са Паскал Маасен Саския Хубърс от Холандия с номер 3. На трето място е нашата двойка с номер 13 Андрей Тодоров Добрина Паричкова, България. Безспорен успех за тях. Втори са Джеймс Прутън Короли Холс от Англия с номер 1 и победители с номер 7 Сергей Милицин Виктория Фадина от Украйна. Наградите връчва Франциска Йорданова от читалище Христо Ботев във Варна. Победителите получиха прекрасни кожени якета. Още веднъж честито! Защо дойдохте тук на Златни пясъци? Тук сме по покана на Наталия Чемодурова. Много сме доволни, особено сме впечатлени от това място, от този град. Благодарим на Наталия Чемодурова. Нека да има повече хора, които да организират такива конкурси. И очень благодарны Наташе Чемодуровой и людям, которые помогли организовать ей этот конкурс. Побольше бы было таких конкурсов и людей, которые бы помогали делать такие прекрасные мероприятия. Мы очень довольны. Спасибо всем, кто... Благодарим на всички, които участваха в конкурса. Очаквахте ли тази победа? Предполагахме, че ще сме фаворити, но и конкуренцията беше на ниво. Английската и българската двойка. Това бяха победителите в латиноамериканската програма Сергей Милицин Виктория Фадина от Украйна. Вече виждате кадри от репетицията преди стандартната програма. Двойките бяха на подиума в казиното Златни пясъци 2 часа предварително. Вече виждате дефилиращите двойки, участници в конкурса по стандартни танци. Лицата са същите, но победителите в латиноамериканската програма Сергей и Виктория от Украйна не участват поради контузия на Виктория. Затова пък пристигна двойката от Русия Денис Прохоров, Наталия Урбан с номер 5. Ще ги видим в стандартната програма. Те долетяха от Израел буквално в последния момент. Симпатичната дама с русата коса е холандката Клара Ламар, член на журито. А господинът, облечен в бяло, когато ще виждате често до края на предаването, е Чарлз Фуд, Англия.
Това вече е английски валс, част от четвъртфиналите. Операторите ни бяха доста затруднени. Ето го сър Чарлз Фуд. Бяха затруднени операторите, тъй като във втория ден, когато се проведе състезанието по стандартни танци, времето на златни пясъци си направи шега с участници, организатори и зрители. Заръмя лек дъждец, който принуди всички желаящи да гледат конкурса да влязат вътре. Това вече танго завърши преди малко. Виждаме виенски валс. След четвъртфиналите отпаднаха 6 български двойки. За тях остана удовлетворението, че са участвали в един международен конкурс на високо ниво. Quick Step. Отпадна и румънската двойка с номер 8. Това вече са полуфиналите. Виждаме английски валс. С номер 19 Франциска и Пламен от клуба по спортни танци към читалище Христо Ботев. Техен треньор е Наталия Чемодурова. Същата тази, на която толкова много благодариха победителите от латиноамериканската програма. Следващата серия английски валс. Тук са двойките с номера 2, 5, 11 и 30. И 13, простете. С номер 11 двойката от Германия, с номер 2 двойката от Уелс, с номер 5 двойката от Русия и с номер 13 нашите шампиони Андрей Тодоров и Добрина Паричкова от Бургас. Ето и последната серия полуфинали. Английски валс. Ще наблюдаваме двойките с номера 3, 9, 12 и 20. С номер 3 е холандската двойка. С номер 9 са шампионите на Молдова Егора Башкин, Олга Полумейкина. С номер 12 германската двойка. И
и с номер 20 Петър Дончев, Радостина Герова от България. Това вече е първата серия състезателни двойки, които танцуват танго. Двойките с номера 2, 4, 10 и 11. Уелс, Австрия, Молдова и Германия. It seems a million or so, kissing a girl, we said goodnight at your door. I didn't get far, 'cause here we are, and I'm still begging for more, while the million and the last time slowly disappears from sight. For the million and the last time. Втората полуфинална серия отново танго. Двойки с номера 1, 3, 5 и 20. С номер 20 Петър Дончев, Радостина Герова. С номер 3 Паскал Маасен, Саския Хубърс от Холандия. С номер 1 английската двойка Джеймс Брутън, Корали Холс. И с номер 5 Денис Прохоров, Наталия Урбан от Русия. Ето я и последната полуфинална серия в танца танго. Наблюдаваме двойки с номера 9, 12, 13 и 19. Номер 12 Кристиан Прайс Катрин Румес от Германия. Той е на 19 години от Штутгарт. Катрин е на 17 години. Сподели, че обича да говори по телефона и да язди коне. Това вече е виенски валс. Двойки с номера 1, 2, 10 и 11. С номер 11 е другата двойка от Германия Филип Глезер, Анита Шустер. Той на 19, а тя на 16 години. Heaven
surround us and wonderful things all around. In this wonderful, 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 wonderful world. Shall I Ето я и следващата група полуфиналисти, които танцуват отново виенски валс. Това вече е Slow Foxtrot. Двойки с номера 2, 3, 11 и 12. Уелс, Холандия и двете германски двойки. Отново Slow Fox. Наблюдаваме английската двойка с номер 1. Двойката от Русия с номер 5. Българската двойка с номер 19 от Варна. И още една българска двойка с номер 20 Петър Дончев, Радостина Герова. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Mi sono innamorato di Marina, una ragazza amore. И последният танц от полуфиналите Quick Step. След този тур отпаднаха двойките с номера 1, 3, 11, 12, 13 и 20. Marina, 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 ti voglio al più presto sposare. Marina, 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 ti voglio al più presto sposare. Oh mia bella mora, no, non mi lasciare, non mi devi rovinare. Oh no, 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 no. Oh mia bella mora, no, non mi lasciare, non mi devi rovinare. Oh no, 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 no. Отново виждаме сър Чарлз Фулт от Англия и Клара Ламар от Холандия. Това вече е финалната част от конкурса по стандартни танци Златни пясъци 95. Английски валс.
До финала бяха допуснати двойките с номера 2, 4, 5, 9, 10 и 19. Номер 19 Франциска Йорданова и Пламен Данилов от Варна. Те танцуват заедно по-малко от 2 месеца, а това е първият им международен конкурс. С номер 2 Гарет Таплин, Лиса Хамонд от Уелс. Много напред. Това вече е танго. С номер 4 Клаус и Елизабет Андекслингер от Австрия. Единствената семейна двойка от участниците в конкурса. Те танцуват заедно от 7 години, а семейство са от една. Номер 5 Денис Прохоров, Наталия Урбан от Русия. Това е двойката с номер 10 Герман Муштук, Наталия Горшкова от Молдова. Вице-шампиони на Молдова. А с номер 9 танцуват шампионите на Молдова Егора Башкин, Олга Фоломейкина. Това беше финала на танго. Очакваме виенски валс. Тук като че ли журито вече съгласува критериите. Започнаха да се открояват и лидерите. А това е виенски валс. Slow Foxtrot. Майсторството на състезателите оценява 9-членно жури, чийто състав, освен господин Чарлз Фут от Англия и холандската Клара Ламар, са Курт Дворжак от Австрия, Валерий Голай от Русия, Сергей Корочански Кончак от Украйна,
Петър Гозун от Молдова, Хенер Трал от Германия и Наталия Чемодурова от България. Традиция турнири по спортни танци на златни пясъци. Тези единодушни първи места са за двойката от Уел с номер 2 Гарет Таплин и Лиса Хамонд. За двойка номер 5 от Русия. Трето, второ, четвърто. На второ място се очертава да бъде двойката от Русия Денис Прохоров, Наталия Урбан с номер 5. Но до края на финала остава още един танц – Quick Step. Отново единодушие и за последния танц за двойката с номер 2 от Уелс Гарет Таплин, Лиса Хамонд. Това беше може би единствения случай, в който журито гласува единодушно. За двойка номер 4 от Австрия остана четвъртото място. Двойката от Русия с номер 5 Денис Прохоров, Наталия Урбан се класира втора. За двойката от Молдова с номер 9. С номер 9 двойката от Молдова Егор Абашкин, Олга Фоломейкина остана пето. За другата двойка от Молдова с номер 10. И още една двойка от Молдова с номер 10 Герман Муштук, Наталия Горшкова, която се класира на трето място в стандартните танци. Шестите места в целия финал на всичките 5 стандартни танца бяха утвърдени за нашата двойка с номер 19 Пламен Данилов, Франциска Йорданова, сега официално ще бъдат наградени двойките финалисти в първия международен конкурс по спортни танци Златни пясъци 95, стандартната програма, двойката с номер 10 Герман Муштук, Наталия Горшкова на трето място.
На второ място е двойката с номер 5 Денис Прохоров, Наталия Урбан от Русия. Ето ги и победителите. Чаровната Лиса Хамонд и Гарет Таплин от Уелс. Танцували с двойка номер 2. Наградите връчва отново Франциска Йорданова от клуба по спортни танци към читалище Христо Ботев във Варна и главен организатор на този конкурс. Много сме доволни, че сме тук. Хотелът, обслужването са чудесни. Времето е хубаво, с изключение на днешния ден, който увивали. Щастливи сме, че победихме. Това състезание ще става все по-добро и по-добро, според нас. Yesterday in the ballroom, and very honoured because it's the first one, so we're very honoured to be the winners of the first cup. So it's very good. I think this competition next year and the years after will get better and better. Това е първото ми идване в България и съм приятно изненадан от това, което заварих. Хората са чудесни и много мили. Състезанието има бъдеще, беше организирано на ниво и се надявам, че през следващата година ще има повече участници. Чухме победителите в стандартната програма Гарет Таплин, Лиса Хамонд от Уелс и сър Чарлз Фут от Англия, международен съдия. С това предаването ни завършва, уважаеми зрители. Не забравяйте, утре по същото време по канал 1 ще предадем и гала-концерта на финалисти и участници в първия международен конкурс по спортни танци Златни пясъци 95. Пред микрофона беше Боряна Тончева. От Варна довиждане и приятна почивка. Знак на благодарност към работата на съдийската комисия всички членове на журито получиха дар от организаторите Златни пясъци ЕАД и Народно читалище Христо Ботев Варна. Виждате господин Чарлз Фут от Англия и холандката Клара Ламар. От тази година Народно читалище Христо Ботев Варна учреди специална награда Златната игла, присъдена на Наталия Чемодурова, треньор и международен съдия за особен принос към развитието на спортните танци в града. Наталия Чемодурова е основател на клуба по спортни танци към читалище Христо Ботев Варна. В момента наблюдаваме английски валс.
в изпълнение на четвъртфиналистите в конкурса по стандартни танци. Румънската двойка Петре Михай и Страте Мелне с номер 8, шести в открития шампионат на Париж по 10-те танца за младежи и 3 български двойки Светомир Панчев, Теодора Цветкова от Русе, Иван Лучев и Нона Бонева от танцов клуб Темпо Карлово, Петър Милчев, Анна Балабанова от Пазарджик. Как да не възкликнем, че живота можеше да бъде един паркет, на който да Завърши английски валс. Ча-ча в изпълнение на полуфиналистите от конкурса по латиноамерикански танци. На вашите екрани Пламен Данаилов, Франциска Йорданова от Варна и Гарет Таплин, Лиса Хамонд от Уелс. Слоу Фокстрот и четвъртфиналистите от конкурса по стандартни танци. Лъчезар Тодоров, Илияна Илиева, клуб Брилянт София, Илиян Дончев, Светелина Герова от Варна и Атанас Павлов, Мирела Прохаска, също от Варна. Only 16, with eyes that would glow, but she was too young to fall in love, and I was too young to know. But why did you give your heart so fast? It'll never happen again. But you were a mere lad of 16. Oh, I've aged a year since then. В ритъма на самба ще наблюдаваме класиралите се на 6-то място на латиноамериканските танци Герман Муштук, Наталия Гошкова, Молдова, и 5-те в финала на Латина Егора Башкин, Олга Фоломейкина, също от Молдова. Това са двете най-добри двойки на тази страна. My black boy.
flag boy, sitting by the fire. My flag boy, sitting by your flag boy, I'm gonna set your flag on fire. Talking about hey na, hey na, hey na, Aiko ane. Giacomo fina anane, Giacomo fina ne, Giacomo fina ne. Ще видим още един танц в изпълнение на двете молдовски двойки Ча-ча-ча. Олга Фулмейкина, Егора Башкин. Дамата в синьо е Наталия Горшкова, кавалерът Герман Муштук. Герман Муштук и Наталия Горшкова, Егора Башкин и Олга Фулмейкина. Това вече е Джаев. В изпълнение на Денис Прохоров, Наталия Урбан от Русия, които не участваха в латиноамериканската програма, тъй като пристигнаха в Златни пясъци малко по-късно, румънците Петре Миха и Страте Мене, Светомир Панчев, Теодора Цветкова от Русе, Иван Лучев, Нонка Бонева от Карлово, Петър Милчев, Анна Балабанова от Пазарджик. Заелите пето и шесто място в конкурса по стандартни танци, съответно Егора Башкин, Олга Фулмейкина от Молдова и Пламен Дамилов, Франциска Йорданова от клуба по спортни танци към читалище Христо Ботев, Варна, в изпълнение на валс. Английски валс и заелите пето и шесто място в конкурса по стандартни танци.
Това вече са полуфиналистите в конкурса по латиноамерикански танци: Лъчезар Тодоров, Иляна Илиева от София, Петър Петров, Радостина Герова от Варна и още две варненски двойки: Илиян Дончев, Цветелина Герова и Атанас Павлов, Мирела Прохаска. Признателите сърдечни благодарности за Лъчезар Тодоров и Иляна Илиева. Герман Муштук, Наталия Горшкова от Молдова в изпълнение на Quick Step. Двойката се класира на трето място в финала на стандартни танци. Quick Step, Герман Муштук, Наталия Горшкова от Молдова. Виждате Саския Хубърс и Паскал Масен от Холандия. Четвърти в финала на латиноамериканската програма. Every song they played was cha-cha-cha. Talk to me, cha-cha-cha. Keep on to cha-cha-cha. Every number was the cha-cha-cha. And I told her not to worry. There's only one thing we can do. Cha-cha-cha в изпълнение на Паскал Масен, Саския Хубърс от Холандия. Ще ги видим в още един танц джайв.
Джайс Паскал Малсен, Саския Хубърс от Холандия. What now, my love? Now that you left me, how can I live? Танго и вторите в стандартната програма. Денис Прохоров, Наталия Урбан от Русия. Turn into ashes, and all my hopes into bits of clay. Once I could see, once I could feel. Now I am numb, I become unreal. I walk the night over the gold, stripped of my heart, my soul. What now, my love? Now that it's over, I feel the world closing in on me. Here come the stars tumbling around me, and there's the sky where the sea should be. What now, my love? Шампионите на Москва. Наталия и Денис пристигнаха с един ден закъснение и затова не можаха да вземат участие в конкурсната програма на латиноамерикански танци. Затова пък ще ги видим в изпълнение на още един стандартен танц – Slow Foxtrot. Денис Прохоров, Наталия Урбан от Русия. Вече наблюдаваме английската двойка Джеймс Прутън, Корали Хоус, взели второ място в конкурса по латиноамерикански танци. А това е румба. Para buscar mi
Очакваме следващото изпълнение на Джеймс Брутън и Корали Холс, Jive. Com'è bello stare a Napoli e sognare, mentre in cielo sembra dire buonasera, la vecchia luna che sul Mediterraneo appare. Ogni giorno ci incontriamo camminando, come parte la montagna scende il mare. Quante cose abbiamo detto sospirando, e in quell'angolo più bello del mondo. Quante volte ho sussurrato amore bravo. Buonasera, signorina, kiss me goodnight. Buonasera, signorina, kiss me goodnight. Buonasera, signorina, buonasera. Com'è bello stare a Napoli e sognare, mentre in cielo sembra dire buonasera, la vecchia luna che sul Mediterraneo appare. Джеймс Брутън, Корали Холс от Англия заели второ място в конкурса по латиноамерикански танци. For the million and the last time. В ритъма на танго ще наблюдаваме двойката от Уелс, Гарет Таплин, Лиса Хамонд, победители в стандартната програма. Are so inviting, and I know I want to stay. Give me one more kiss to dream of, and I'll be on my way. It seems a million or so, kissing a girl. We said goodnight at your door. I didn't get far, 'cause here we are, and I'm still begging for more, while the million and the last time slowly disappears from sight. For the million and the last time, let me kiss you goodnight. It seems a million or so, kissing a girl. We said goodnight at your door. I didn't get far, 'cause here we are, and I'm still begging for more, while the million and the last time slowly disappears from sight. All the million and the last time. Гарет Таплин, Лиса Хамонд от Уелс. Очакваме следващият им танц Quick Step. I'm getting married in the morning. Ding dong, the bells are gonna chime. Pull out the stopper, let's have a whopper, but get me to the church on time. I gotta be there in the morning. Spruce up and looking in my prime. Girls, come and kiss me, show how you'll miss me, but get me to the church on time. If I am dancing, roll up the floor. If I am whistling, be out the door. For I'm getting married in the morning. Ding dong, the bells are gonna chime. Keep up for rumpus, but don't lose the compass, and get me to the church. Get me to the church. For Pete's sake, get me to the church on time. Гарет Таплин, Лиса Хамонд от Уелс. Нашите шампиони на първото изкарване на международен конкурс по спортни танци
Златни пясъци 95. Може би някакъв дисциплин ще осигурят още един кар. Гарет Таплин и Лиса Хамонд като че ли станаха любимци на публиката. Това е и причината да бъдат поканени на още един танц. Наблюдаваме английски валс. Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to a bright summer day when I kissed you and called you sweetheart? Do the chairs in your parlor seem empty and bare? Do you gaze at your doorstep and picture me there? Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? I wonder if you're lonesome tonight. You know, someone said the world's a stage and each must play a part. Гарет Таплин, Лиза Хамонд от Уелс. Те ни благодариха за една много сърдечна покана. Сергей Милицин, Виктория Фадина от Украйна. Първо място в конкурсната програма на латиноамерикански танци. Представят ни Ча-Ча-Ча. Сергей Милицин, Виктория Фадина от Украйна. Очакваме следващия им танц. Подготовка за Пасо Добле. Сергей Милицин, Виктория Фадина в изпълнение на Пасо Добле.
шампионите в конкурсната програма по латиноамерикански танци, ще ни демонстрират още един танц. Това е румба. С този танц на всички състезателни двойки, репортажът от гала-концерта на първия международен конкурс по спортни танци "Златни пясъци 95" завърши. Пред микрофона беше Боряна Тончева. Приятна почивка, уважаеми зрители!
samba